Здравейте, милинки! Как сте? Аз съм Келъра. Вие сте моите бисквитки. Ще се бутнете задължително и няма да една бисквитка. Добре, не сте сега сериозно. Хора, вече не знам на какво да снимам. Искам да почна вашите идеи да почна да снимам. Беше много скучно и вече вътъпя да снимам само на CS, тези прости другите онлайн игрите там. И ще напишете в коментарите какво да снимам. До мен е Беркито. Беркито май се чуваш, ама не знам. Да. Берк, искаш да кажеш нещо? Да го предам. Да. И да, хора, това беше. Предлагайте какви игри в коментарите. И довиждане. Да се абонирате за мен е Беркито. Който се абонира, естествено остава бисквитка. Не го забавяйте. Не го забавяйте, момичета и момчета. Защото има и гейм.